Републиканските пътища на територията на община Неделино не са били основно ремонтирани повече от 40 години. Пътят за Старцево вече е рехабилитиран, а на отсечката към Бял извор се полага последен пласт асфалт. Първият етап, който АПИ извърши ремонт на територията на общината на републиканската пътна мрежа, беше на 9 км, сега около 10 км и половина, като части от трасето, което минава и през централната градска част, е рехабилитирано. Така че общо около 20 км само тази година се ремонтират пътищата на територията на общината и Неделино става едно достъпно място от към Златоград, от към Смолен, от към Кърджали. В община Неделино стартират и други строителни дейности. Основен ремонт ще се прави на пътя за село Еленка. Договор, който имаме сключени между община Неделино и Министерство на регионалното развитие, е осигурено финансиране за този път. Така че там започваме. Осигурени средства имаме от Междуведомствената комисия за почистване на речното корито. Една много наболява тема в много общини. Имахме спънки чрез обжалване на процедурата, но и там стартира. Също от Междуведомствената комисия започваме изграждане на подпорни стени. Така, според кмета, община Неделино се превръща в по-добро място за живеене и става привлекателна за посещения на туристи.